Здравейте на всички, аз съм Лирик и добре дошли в третата част от приключението на The Lost Potato. Днес съм си довел приятелче, за да е по-интересно този път, или приятелка, по-скоро. И това е The Hazel Girl. Здрасти! Предполагам някои от вас я познават. Ако не я познавате, вижте и канала, тя също снима на Minecraft и на други неща. И прави много готини клипчета. И тази поредица ще я снимаме заедно. И да, да цъкнем хард. Правилата са същите, просто не трябва да чупим блокове Game Mode 2, ако не сме за всеки случай. Да. И, и да, трябва да стоим заедно на мултиплеер. Така че да, може да цъкнеш старт. Благодаря. Дамата с предимство. Така. И сега сме на същото място, на което приключихме миналият епизод в тази килия. И този път има един вилиджер. Атила, the Corrupt Guard. Тук има Gold Nugget. Ти намери честа вече. Окей, ами... Предполагам, честа ти беше още от миналото. Да, ама... Окей. Забравих, че си гледала това. Да, предполагам трябва да го трейднеш. Колкото и да не ти се иска. Кирка. В смисъл, Gold Nugget за кирка, не знам колко е. Заповядай, че ти си по-правен. Да. И трябва предполагам да направим ето така. И кирката се чупи. И сме свободни. Yes. Така, Fence Нека да го затворим, да не се обърка Атила да излезе. Махна се. Няма значение. Той няма да ни трябва. Silverfish. Silverfish. Как да избягате от Silverfish? От Атила Джозеф. Първа стъпка бягайте, втора стъпка не дайте се да паднат в дупки, от които не могат да излязат. Трета стъпка подкрепете автора на тази книга, като не го убивате. Ами... Нека да го подкрепим. Да. Примерно. И към джамията. Идваш ли? Да. Трябваше да си стегна, може би пак, ама айде. Мен да мине. Иначе е много хубаво. Другия път. Така. Ръчка. Ръчка? Ами... Дърпа я. Улала! Можеше първо да влезем да видим какво има там, но... След тая, ще видим после. Тук има стълба. Добре. Ами готино, ако стига да не умрем тук, би било добре. Стаята на Аника. И сега... И сега може би ще се запознаем с Аника. Не, това е Джорен. Лирик. Ако вляза. Ако успееш да влезнеш скоро. Така, вече си говорим с Джорен, но вратата му не ме иска. Влизай! Така. Вътре съм. Чакай сега, той ни... Гарцер. Там се отвори нещо. Път, когато се срещахме... Чакай, чуди прескочи. това... Идват стражите. Идват стражите. Тук се отвори може да се нещо. прескача. What? Тук можем да избягаме. Да, това ме е идеята. О, боже, добре. Ами, окей, после ще четем. Дай да бягаме от стражите и чао, Джорен. До после. Адиос. Ти предполагам не идваш с нас. О, боже. Това беше готин скок. Йоп. Окей, да излезем от водата. Да. Уф. Добре. И тук има бисквитки, меч и някакви брони, които... Нека да си поделим. Така. Добре. Така, това става. Взимам едната бисквитка, взимам това и взимам потушки. Добре, нека ти дам другата бисквитка, защото си момиченце, да имаш повече. Така, ще се правя на джентълмен тази поредица. Бележки от Аника. Джорен. Благодаря. Моля дай тази бележка на приключенците, които търсят за изгубения картоф. Демек мен и Хейзъл. Повече мен. Бележката от Аника, ако имаш... трябва да намерим 3 или повече фрагмента, за да имаме цялата карта в ръцете си. Ще ги намерите след като завършите 3 пъзел стаи. След като имате 4 фрагмента, поставете ги заедно и прочетете следващата страница. Нека следващата страница да я четем после, в този случай. И това е първият фрагмент, който изглежда яко. Ето ти го. Виж го и ти. Виж го и ти, да. Да ти го опиша. Добре, буквата М с някаква къщичка и слънчица. Взехме ли всичко? Окей. Да. Предполагам след торчовете. Или... Пак ще има някакъв подводен път.
Не знам, тига и под водата, ама съм догоре. Май видях на къде трябва да ходим. Опа, така. Оп. Това е малко дразнещо направо. Пак. Къде? Уа? Си имам меч, бе. Нищо, той умря вече. А колко durability ти има меча? На full durability за сега. Найс. Можем ли да се качим тук? Не. Къде? Иначе сме натам, предполагам. Взехме малко по-дългия маршрут. Съндъче! Така. Да. Добре, книга. Дневник. Чакай, сега ще дойда тук да я прочета. И натам има нещо. Добре, да видим. Добре, така, чакам. Дневникът на незнайният soldier беше... Войник, май. Войник също, съжалявам. Така, казва се Мейсън Уелс. Да, той английски е труден език. Не е труден, просто... Не, шегувам се. Добре, ден едно. Срещнах този човек, който се нарича Чарли. Той миришеше, сякаш беше живял в някой килер от години. Каза ми за някакъв beautiful piece of clay, някакво красиво парче клей. И иска да го вземе. Аха. Така. Гледал ли си миналия епизод? Да. Ако се сещаш за... Добре, значи знаеш обаче за не мога да се сета за клей. Не мога да се сета за клей, обаче. Имаше една част, в която... Това беше май secondary quest, който тръгнах да правя. И имаше един селянин, който го намерих в една дупка, подобна на тая всъщност. Да. И той имаше книга, в която беше описал страстта си към парчето клей, което иска да открие. Найс. Добре, от началото си мислех, че се шегува, но след това той каза, че ще ми даде 1000 жълтици, gold nuggets, т.е. ако донеса този клей на мен беше казал също. И така нататък. Също така е казал, че имал някаква книга, която се нарича The Mystery of the Lost Cucumber, т.е. имаме изгубена краставица, не само картоф. Това е третото изгубено. Трето изгубено, всъщност, да. Ден втори. Също колко дни са? Не, само ден втори. Добре. Не можех да спа изобщо през нощта. Реших да се съглася и да приема офертата на Чарли и ще намеря този красив клей. Какво правят хората за 1000 жълтици? Ходят да търсят клей. Нали? Така, защо пък да не се доверя на просто някакъв бездомно изглеждащ човек, който мерише на шит и говори за изгубени краставици, нали? Така, и това е дневник. Разбира се. Защо не? Окей, дай да тръгваме натам. Тук няма нищо, освен отровни паяци, изглежда. Добре, можем да тръгнем тук или натам, защото виж, че отдолу има нещо. Натам се връщаме към началото, май. Окей. Експорна го вече, въпреки че можехме да се досетим и без да го... Добре, няма значение. Да, бе, момиче си, простено ти. Да си малко неориентирана. Просто съм играла такива карти. Да. Обвиняй мене. Лък. Чакай малко, се идвам. Ти кажа ли? Ти малко работа. Боже господи. Добре, извинявам се, това беше малкото и сестра. Това го оставам в клипа някак. И аз го оставам в клипа. Между другото, знаеш, че става въпрос за една гатенка. За една подкова, мога ти я кажа после. Окей, ще ми я кажеш. Да, или направо ще начерта и ще посна в клипа си. Окей, what the fuck are we supposed to do? I don't know. Chest here, no, you empty it. Аз взех всичко, защото не е хубаво на теб да ти се дава лък и... Защо? Мисля, че ще подпомогне доста успеха ни в тази... Дали с тези голд нагити не трябваше да вземем още една-две кирчици тук? Нещо? Не, тези води не водят май... Да, може и да водят. Не, ние не може да се ги изкачим по тях. Не може да минем през тия потоци. Така че да. Окей, имам копче, което нямам представа за какво трябва да използваме, но... Ще се оправим, предполагам. Трябва да идем натам. На къде? Накратко натам.
Кой беше прав? Момичето, което нищо не знае. Ама... Не идваме. Шш, не се оправдавай. Това Не се е оправдавай. контраинтуитивно. Да, ти така ще кажеш. Не, момичето мисли Добре. така, виждаш светлинки, отиваш при светлинките. Да. Ето го, мястото за ключа, което... Да, отново ще се борим с вратата, за да минем. Пъзъл 1, освободете кокошката. Тук има лид. О, боже. Лирик има лид, което означава прасето. Надявам се не. Там между другото ще махаме ли паяжината или... О, Хесус! Ой. Добре, че има чекпоинт тук. Чакай. Ша-ла-ла-ла-ла. О, той му е зад мен един. Ла-ла-ла. Добре, нека да пробваме на по-бързи обороти. Толкова лагвам. Она паяжина ще се промели или... Не мога да се огледам даже. Опа! Damn. Май стигнах. Добре. Да, явно това е бил начинът. Йеп. Готово. Така, ами тук има много checkpoint. храна. Аз ще взема лявата половина на честа и ще взема втория фрагмент, за да видим как изглежда. Окей. What? You would, mate? Виж. Ти го опиши Окей. на зрителите. Стоя се заради дървче и Пъзъл Хикс. номер 2. 3 бутона. От М трябва да стигнеш до Хикс. Чакай, това е най-съща... Не. Това е отдолу. Няма значение, ще вземем всички фрагменти и тогава ще го разгадаем. Колко фрагменти трябва да бъдат? 3 най-малко, беше казала. Демек, може би има повече от 3. Сигурно с най-малко, мисля, че някак върша. 3 без да броим той, който взехме, първия. От Джоран. Добре, 4 вече има смисъл, да. Вау! Това вече е. Окей, това ще бъде забавно. И сега какво аз имам дата половина ти дясната. Тук даже вече няма и букви. Тук има стълбище. Ама е пълно с паяжини. Да прочетем знаците. Така. Търсим стъклата стъкло. ще ти покажат бутоните. Окей. Може ли да цъкна бутонче? Ако си помисля, че то е правилното, моля? Да бе. Давам ти. Благодаря. Добре, това, което мога да цъкна от тук едва ли няма. Нищо не мога да цъкна. Маги, я ми кажи, това лед ли е? Не е лед, ама... Кое е това? Не го виждам заради ресурси. Чакай, това тук ли? Това тук. Синичкото. Синичкото? Не знам, на мен ми прилича на някакъв клей, ама не съм сигурна, защото е тъмно. Това ще предположа, че е кварц. Виж. Тук намерих. Това ще има някаква оптична работа с това. Чакай. О, боже.